И здравейте, хора! Тук съм да ви покажа нещо много интересно. Ето. Чуете се, ако ми чувате мишката? Да, гадна, не знам. Това сме 12 юли. Значи, Съндей, неделя. Понеделник, значи другия ден, няма да го чувате. Ето това. Ако ви дразни, понеделник няма да го има. Казвам ви, хора, ето го. Просто е гадно, знам. И това беше клип, само да ви покажа, че това е доста гадно, защото натискам тъча. И хора, това беше от мен. И да знаете, абонирайте за канала ми в YouTube. И запомнете го, няма да го има това в понеделник. Да, чуйте.